днешният епизод ще играем страшна игра с митологични създания от Балканският полуостров. Така че ще станете свидетели на чудовища, които са били разказвани от уста на уста и от поколение на поколение. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем играта Самозаблуда. Или казано на английски Self Delusion. Преди да започнем, ако желаете още страшни игри, може да напишете кои желаете да бъдат те в коментарите, без да пишете фасмофобия, тъй като фасмофобия буквално ще има след 1-2 дни. Просто клипа е на изчакване. Така че спокойно, има епизод на играта. Да, напишете долу в коментарите кои други страшни игри желаете да играя. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. Буквално ни остават 5200 човека до 500 000. А нямам търпение да ги достигнем. И разбира се, ако желаете още подобни игри, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ами, май е време да започваме. Защо има кантиню, като дори не съм я играл, окей. Поне знам, че мога да я продължа от там, докъдето съм стигнал. А, това не ми хареса. Да, по-добре е да използвам слушалки, окей. И автоматично се запазвам, брутално. Ами, има лесно, средно и трудно. Защо си го причинявам, за Бога? Преди няколко дни съм получил алармиращо писмо от майка ми. Беше странно, не както нейните обикновени писма. Майка ми живее сама в село, където няма електричество. Моля, винаги съм се притеснявал за нея и съм искал да я взема в града. Но тя категорично отказва. Изглежда, че районът на майка ми е станал неспокоен. Хора изчезват в съседните села и странни силуети могат да бъдат забелязани покрай къщите през вечерите. Моля? Дори и с резето на вратата тя не се чувства сигурна. Боже мой, какво си причинявам? Трябва да посетя майка ми. Да съм сигурен, че всичко е наред. И разбира се, да я убедя да се премести в града. Мисля, че сега ще бъде по-лесно да го направя. Бях на пътя 2 дни и не се чувствам добре. Приоритет ми е да стигна до къщата, където и ще мога да си направя малка почивка. Добре. Не мисля, че ще мога да си почина, но... Така... Еми да тръгваме. Мале, как се клати. Хо-хо-хо! През тия храсти ли трябва мина? Тъч, какво стара? Защо? О, не. Не. Защо мишката ми се върти постоянно? Какво се случва? Лошо ми е! Абе, защо играта бъгва? Добре, това просто не е реално. Не може да ми се случва. Днес имам толкова много лош късмет, че просто не мога да коментирам. След 20 минути... Надявам се да успях да го оправям. Защото... Ножа на вените е край на проблемите. Моля ти се, работи! Вау, хора! След един ден най-после успях да оправя проблема и да играя играта. С големите слушалки съм за по-добро изживяване. Тя тука звуци обаче не ми харесват. Това, което чух... О-о-о! Какво е това? Оле! Не? Моля? Идват към мен? Какви сте вие, бе? А-ау! Това ще ме изяде, Тези спомени, защо сега? Да, и аз се питам защо сега? А-ау! Много странно начало. Тук има някаква бележка да прочетем. През нощта на 9 септември в сиропиталището, близо до село Боровое, какво? Е пламнал пожар. Интересно, но от докладите пише, че пожарът е причинен от това, което реално трябва да обезопасява
за пожари. И когато са се появили бърза помощ и пожарните, сградата вече е изгоряла изцяло. Интересно. Едно дете е успяло да се измъкне от този невероятно трагичен инцидент. И учителката... Добре. А защо тази бележка е насред нищото? Интересна работа. Все още е ден, между другото. Оу! Добре, аз повече се стъписах от къщата до мен, отколкото от тази топка, която профуча пред мен. Скала или каквото беше там. Кой за бога я блъсна и на къде отиде? Добре, продължаваме напред. Това изглежда е селото, което натам е заградено, окей. Значи съм насам. Изоставено е преди много време. Кладенец? Аха, било е кладенец. Този звук не ми хареса. Ооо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 
казвам ви. Аз на къде съм? Абе, нещо, много неща започнаха да скърцат едновременно и... Тия неща, които ми се привидяха, не ми харесаха. Още по-интересното е, че ще има survival част. Ох, стига се скърцало, моля ти се. Оле, трябва да мина през гробищата. Дано някой не се събуди. Чайте да бъда тих. Така, ето от сам. Окей. Никой не се изправи от гробчетата. Тук има съндък. Мога да го отворя? Бутуш! Супер! И... Плюшена играчка. И това е задънена улица. А така... И сега като се върна, нещо няма да бъде наред. О, не. О, не. Не ми хареса какво прочетох тука, на този свитък. Стъпките не се чуват. Единственото спасение е бягане. И това светеше ли преди? Защото точно за него пишеше. Салам алейкум. Още не съм стигнал до къщата на... Аз вече забравих към кого пътувам. Към майката на героя ли беше? А, тук има сняг! За разлика от тук. Някой май е влязъл в къщата. Това ли е къщата? Добре. Не мога да взема този свещник. Окей, отваряме вратата и влизаме вътре. Дори не мога да си спомня от колко дълго не съм виждал майка ми. Разбира се, писали сме си писма до сега, но аз съм отказвал всяка една покана да я посетя. Поради някаква причина всичко, което свърших в работата, беше много важно за мен. Сега влизаме в къщата и усещам някакъв неописуем страх. Какво ако страховете на майка ми са се оказали правилни и съм дошъл твърде късно? Охо! Добре, нека разберем. О, не! Тъмно е. И чум гласове на деца. Я, ба, каква таз къща, бе? О, не. О, не. Аз съм... Ти чай! Да къде? Да къде да тичам? Майя, сега като изскочи някое чудовище! Майя, като изскочи! В тая врата се блъска топката. Аха! Урок номер едно. Трябва да оцеля за определено време. И ще отброя времето до края на нивото.
Добре. Ето насаме следващата врата. Урок номер 2. Ако чуя драскащи звуци, трябва да внимавам за лапот на земята. Ако видя едно такова, не трябва да стъпвам на него. Добре, шефе. Ай, ще те блъсна, защото съм гаден. Добре, няма да те пипам. Няма да те пипам. Не ме убивай. Защо има зелени гъби в даскалото? Много интересно. Тук са някакви наркотици, аз ви казвам. А, библиотеката. Така, чакайте да оглеждам пода. Мога да взема това. Мога да взема и това. Добре. Взимам ги тези 4 играчки. И урок номер 4. 3. Намери играчки и ги хвърли във фурната, за да я пазиш, за да я направиш спокойна. Ако гневът ти стигне 100%, тогава къщата ще бъде напълнена с пушек и няма да мога да дишам. Добре. А къде е тази фурна обаче? Това ли беше? Мога ли да излизам от това? О, мога да излизам най-после. Така. Аха. Това беше краткият туториал. Олелей! Това като гледам колко трудно ще бъде са. Хоу! Той нещо как му изкочи на екрана. Защото го настъпи. Айде, готови сме да започваме. Надявам се да не ме изяде още на първата вечер. Оле, ама то в тази къща има гъби навсякъде, бе. Хоу! А, това се покачва. Тук ми трябва ключ. Здравей, приятелче. Това не мога да го отворя. Много интересно. Има ли играчки? Има ли играчки? Така. Тук не мога да взема други неща. Не мога. Няма. Добре. Мале, мога да отварям абсолютно всичко? Нервите обаче на... А! Играчка! На печката се покачват. Добре де! Какво беше това? Чайте да го запаля. Ама, то е затворено, бе, маняк! Как да отворя? То навсякъде е затворено, шумра! Тази картинка е странна, но майка ми я харесваше. Имаме проблем, хора. Да, я се притеснявам вече. Не мога да си отворя вратата и ще умра съвсем скоро. Как работи това? Пирони. Ох. Да се закува. Оле, стара ютия. Не мога да намеря ключ или каквото и да било. Та мечка ме наблюдава. А, отвори се! Кво е това, бе? Кво е това? Ходеща играчка! Мама мия! Добре, тя влезе сама в пеща. Айде! Сложих една. Успокойте маничко. А, още една играчка. Добре. Поставям те. На 42%. Абе, много малко я успокоих ми се струва. Добре. Слагам и теб тук. Справяме се чудесно за момента. За това нещо ни трябва обаче ключ. Ау, звуците отдолу не ми харесват. Никак. Тези появяващи се неща ме плашат. Така, така, чайте, че трябва да си гледам и в краката. Какво беше това? Мама мия. Какво се случва? Това е излязло? Не забравяйте, че играме на максимална трудност. Така че предполагам печката по-бързо ще си вдига нервите. Колкото и странно да ни звучи, нали, печка да си вдига нервите. Тук няма играчки. Така. Събрах доста играчки и ще бъде хубаво да изтичам и да нахраня печката. Да си гледам в краката, да си гледам в краката. Добре, храним.
Мале, само по 7% сваляме с една играчка. Това е много лошо. Да не забравяме, че това е и едва първият час. Остават ни 35 минути. Минали са 25 до момента. О-оу. Ето една играчка, добре. А, това нещо мести ли се? Или има няколко такива? Така, така, така. Мога да се скрия! За първото ниво има само едно чудовище. За нататъка не знам колко. Аха. Има огромен таван на втория етаж. Обаче сега не ми е необходимо да отивам. Добре, играта ме предупреждава, че няма нужда да се плаша допълнително. Но аз не виждам къде другаде може да има играчки. Аха, ето насам. Във всекидневната. Какво? 67% вече. Една играчка. Нещо изведнъж спряха да се появяват тези играчки. Да, изписа ми, че е нервна и трябва да я нахраним спешно. Ето, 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 храните 18 минути, давайте! Още една играчка тук. Как съм могъл да я изпусна? Добре. Това предполагаме такова обучително ниво само. Което, въпреки всичко, ме притеснява наистина много. 70 и... Оооо! 76%. Три играчки. Леле, започва да се задимява. Бързо да се връщам. 82%, 83%. Това ще избесне. Стой! Само 7 минути! Така. Еми, той би трябвало да стигне по принцип, за да мина нивото. Не знам колко нива има. За момента се пазим само единствено от бобулечки, така че... По-лесничко е, бих казал. Здравей! 75%. Още една играчка. Мале, мале, ама наистина... О! Добре, минахме! Оцеляхме първия час! Къщата се е променила. Преди не е имало нито едно от тези същества или гъби. Добре, и той ги е забелязал. Не се чувствам безопасност. Всякаш част от очите на дявола ме гледат от всеки тъмен ъгъл. Защо това се случва на мен? Аз обичам майка ми много. Така че няма да отида никъде без нея. Най-вероятно ще трябва да спаси майка ни. Ако изобщо все още е жива. А така... Отново сме в даскалото и продължаваме с урок номер 4. Нали така? Няма да ме убивате. Ой! Ей! Изсъкнал звънец и скара ми акъла. Така, урок номер 4. Следващото чудовище. Колобо... Колобоко... Какво? Колобок... Колобок. Така, добре. От третия път има твърде много кръв по това нещо. Той ме вижда. За да го оплаша... Трябва да стоя до... Свещ, която е запалена. Сейфти зоната е отбелязана с индикатор. От кръгли руни. Аха, тези руни по земята са били точно това. Между другото, тези чудовища... Ей, не ме плаши. Тези чудовища са от балканската митология. Така че, ако искате вместо сега да чета ето този огромен текст, може да направим специален епизод за тях и да ви разкажа повече.
Свещите не горят вечно, да, това го знам. Затова трябва да си намирам и кибрите ни клечици. Дори чудовищата могат да ги издухат. Еми, големи духачи са. Какво да кажа? Аз намерих една играчка тук. И това е. Значи имаме още 1, 2, 3, 4, 5 урока. И реално с тия 5 урока играта ще свърши. И предполагам ще спасим майка ни. Това ще го бутна, защото съм лош. А, добре. Нищо страшно не стана. Единственото, което сега не знам, е дали предното чудовище ще бъде в играта. Ето го! Ето го! Изрод! Вижте го! Не искам! Е, това вече ще стане страшно. Тука ще се вре. Тука ще се вре. Вижте го какво е гадно. Някаква топка. Топка смрад. Един час отново. Ето го! Ето го! Помощ! Светлина! Светлина! Моля ви се! Ето светлина! Оле, боже! Това ще бъде много трудно. А, тук мога да се скрия. Добре. Първа играчка. Добрите ни клечици. Въй, маняк, това ще бъде наистина много трудно сега. Гадна топка. Оле, угасна ми свеща! Пали! Пали! Въй, таман да ме захапа изрода малък. Кибрит. Бързо, бързо, бързо. На всичкото отгоре трябва да търся играчки и да се боря с... То ли идва? Мале, мале. Добре, че има поне кибритени клечки. Къде беше пеща? О, не. Пали, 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 пали. 32% изнервеност на печката. А около нея дали? Дали е сейф? Това ме намери! Пари! Пари! Аре бе! Дали го запалих! Дали го запалих! Дали го запалих! Ще ми изяде! Добре, изяде ме. Ама, дали я запалих? Ей! Това ще бъде трудничко. Много лесно ме вижда. Така. Това е много кофти, ако... Я. Аха! Ето, тук съм сейф. Но защо преди бъгна така? Оле, буболечка! Е, сега видях и буболечката отпреди. Интересно. Айде, успокояваме това. Тъпото чудовище ми издуха... Издуха ми клечицата. Нямам кибритени. А, добре, намерих кибритени. Така. Още кибритени. Още не ме е видял той гадно нещо. Чувам някой да диша тежко около мен. Ай, това е другата буба. Буба лази, нещо тражи. Не духай. А, имам максимума. Е, топа има и ма... Леле, леле, пали, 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 пали. Мале, голяма паника съм. Ох, разкарай се. Играчки. Добре. Тихо. Тихо. Няма да паля все още. Имам цели 3 играчки. Така. Това обаче ще го запаля за всеки случай. Храним. Тази игра ще се окаже доста интересна. Трудничка бих казал. Добре. Нека видим насам. Това тук е издухано. Е така по-близо до нас. За да не обикалям толкова много да търся играчки. Еми, уви обаче няма. А, мога да се скрия в този гардероб. Не, мерси. Тук вече бях май.
Охо! Играчка. 34% на изнервеност. Така, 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 така. Ето едно такова изруче малко на земята. Няма да те закачам, не се притеснявай. Това издуха свеща. А не, не успя да издуха. 46%. Разкали се, разкали се! 52! Това беше загасено, нищо, мога да тичам. Тук има от онези. Пада това. Айде! Две играчки! Добре, справям се чудесно, бих казал. Но нямам нито една играчка. Насам не съм бил. Няма и да бъда, ми се струва. Това го издуха. Ей! Не духай! На тавана? Не, не мога все още да се кача. Кибрит имам ли? Не знам колко кибричета имам. Едно. Играчка, идеално. Още една. Мале, тука съм задънен улица, обаче ако този се появи. Добре, слагаме играчката, 13 минути. Някой шкаф, който да съм пропуснал евентуално. Той приятел, тука ли е все още? Моля да ти се, кажи ми, че се разкарал. Това ще си го запаля, не ме интересува. Ето, намерих още. Ой, то премина през мене, как стана това? Тук открих две играчки. Мисля, че те ще ми спечелят играта. Не, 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 не си го и помисли. Три играчки. Това как стана, бе? Ох, изкарах си акъла. Мале, ама всичките чудовища едновременно... Мисля, че направо... Ще ми скусят краката, ако това нещо се случи. Еми... Мисля, че тук още минахме нивото. Само трябва да изчакаме тези, в кавички, 3 минути да изтекат. Така. Добре. Чакам в сейф зоната. Една минута. Ехе, здравей! Красавец гаден, айде, джи-джи! Оцелахме още един час. Умрях един път, но... Такова е. Значи такива вълшебни приказки са ми били четени като дете. Не помня такова нещо да се е случвало в нито едно от тях. Първоначално се надявах това всичкото да бъде просто един кошмар. И да се събудя в леглото ми. Сега нямам идея кое е реално и кое не е. Междувременно са минали само няколко часа. И все още има адски много време до залез. Така. Нека видим... И какво е чудовище номер 5? Нали 5? Или? Тук ме спауна. Ехо, звънеца! Кога ще бие? Сега ще ми изкара къла, нали? Айде! Там, директно по следната врата. Това не ми харесва. Защо? Междучасие? Дали така? Тук има някаква книга, която е... Тук какво има? September 21, денят, който ще бъде запомнен завинаги като най-голямата трагедия. Много жертви, с необясними обстоятелства. В 11 сутринта са започнали писъците, които са идвали от училище. Номер 401. Противопожарната аларма е била активирана. Деца и учители са започнали да напускат, но не всички са успяли да се измъкнат на време. Да, да, това от преди, което го казаха. За странни създания, които са хващали хората и са ги дърпали в неузнаваеми посоки. Интересно. И ето го урок номер 5. Леши или лиши, не знам как се произнася. Ще влезе в къщата ти и ще започне да скита. Ако лиши влезе, ще напусне след определено време. Стига да не ме засече.
Скрий се ако трябва. За тази причина съндъци и гардероби ще ми помогнат. И разбира се, трябва да съм сигурен, че той не ме е видял къде съм се скрил. А това нещо прилича на дявола. Хоу! Хоу! Ей, махни ме! Скрий се, бе! Какво се случва? Аз ще умра! О, добре. Еми, не успях да го видя, но... За жалост най-вероятно сега... А, ето го! Мама мия, това беше огромно, бе! Умрях. Можех да се съпротивлявам. Но да. Видяхме за какво става дума. Често казано, играта доста ми хареса. Мой тип е обаче. Следващият път ще бъде много по-трудно. Кога ще бъде, той зависи изцяло от вас. Ако сте натушили тежко лайк бутона, ще видите следващата част, възможно най-скоро, така че направете го. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!